австрийския посланник в София, с участието на учени от известната австрийска икономическа школа и от университета в Виена. От друга страна, австрийската икономическа школа и икономическия факултет на университета в Виена винаги са били средищи, водещи в задаването на темите по икономическата мисъл не само в Европа, но и по света. Затова благодарим за участието в нашия форум на професор доктор Йохан Бразда, ръководител на катедра изследване на кооперациите в факултета по икономика и социални науки на Виенския университет. На доктор Олгер Бисе, преподавател в факултета по икономика и социални науки на Виенския университет, катедра изследване на кооперации. И на нашия доктор Тони Тодев, също от австрийската кооперативна школа на университета в Виена. Всички те заедно с професор Ангел Грозден и професор Асен Конарев са в Международния програмен комитет, който е в основата на тази конференция. Тя е организирана от Националния комитет с участието на моя милост, Димитър Гишев, Петя Йорона, Гинка Милушева и Кирил Киванова от Атлас Финанс. Не банкова финансова институция, лицензирана от БНБ и подкрепена финансово от Фондация Международен институт за изследване на кооперации. Както е известно, тази година, 2012, Организацията на Обединените нации обяви за Международна година на кооперациите и обоснова това с приноса на кооперациите за икономическо, културно и обществено развитие в целия свят.